След рекламите вие отново гледате Култ. Знаем, че голяма част от вас очаква края на предаването, за да се порадва на слънчевите лъчи навън в компанията, вероятно на домашния си любимец. Затова в следващите минути ви даваме няколко много ценни съвета. Ще ви срещнем с един ветеринарен лекар, за когото грижата за животните е призвание. Кой е доктор Симеон Маджаров? Какво го накара да издаде неговия наръчник за грижовни стопани на кучета? Ще ни каже Цвети Патрунова сега. Тук всеки ден е изпълнен с кучешки лай или недоволно гледащи котки след преглед или операция. А сред тях един млад ветеринарен лекар, готов да помогне във всяка извънредна ситуация. С бисквитка или скалпел в ръка. Здравейте, аз се казвам доктор Симеон Маджаров. В живота съм бил ограден около животни. Моето семейство са фермери. Имали сме през годините страшно много животни. Ферма за крави, ферма за овце, кокошки, пуйки, прасета, кучета, много. И постоянно съм се въртял около ветеринарните лекари, когато са идвали да обгрижват нашите животни. Даже са ми казвали, нали, колегата къде, няма ли да помага? Повечето хора си мислят и сме си мислили и ние, че професията е свързана само с гушкане на животни, сладки котенца и кученца, но реалността, за съжаление, е друга. Професията е свързана с доста неприятни моменти, като заболявания, състояния, както на животните, така и на стопаните, и общо взето си иска доста психика. Въпреки реалността, безмерната любов към здравето на животните надделява и днес доктор Маджаров ръководи ветеринарна клиника в столицата. А в паузите между пациентите той бързо сяда пред камерата, за да даде най-добрите съвети в грижата за домашните любимци. Директно в социалните мрежи. Избрах малко по-нестандартен подход за комуникация с стопаните, тъй като видях, че в последните години има различни тенденции, които се налагат. Хората все повече консумират информация онлайн. Ето защо, нали, предприех действия, за да мога да направя малко по-масова информационна кампания. Силната отдаденост към четириногите приятели е и причината доктор Маджаров да напише първият български наръчник за грижовни стопани на кучета. Книгата е едно естествено продължение на моята мисия, която съм започнал да правя и съм приел като лична мисия и кауза. Нейната идея е да на максимално разбираем език, информацията да бъде предадена и ако може да се избегнат най-често допусканите грешки от стопаните. Тъй като с излизането на наръчникът за кучета, много собственици на котки се почувстваха ощетени и засегнати, че сме ги пренебрегнали. Затова ще се опитам да отговоря и на техните нужди и да създадем аналогична книга и наръчник за котки. А за финал доктор Маджаров споделя своите топ 5 съвета за грижи към кучетата през летните месеци. С затоплянето на температурите, паразитите, външните паразити, кърлежите и бълхите са страшно много плъзнали, така че задължително обезпаразитявайте домашния си любимец редовно, особено през лятото. Второто нещо е горещите дни, горещите часове на деня. Избягвайте разходките тогава, тъй като животните също могат да получат топлинен удар и да прегреят. Трето нещо като съвет, винаги да имат достъп до прясна питейна вода. Не ги оставяйте без вода, тъй като те по този начин се охлаждат и се хидратират. И като последен съвет, ако животното ви е с по-дълга козина, която има нужда от допълнителна поддръжка, може да го водите, да го постригвате, да я подкасявате, за да може да му е по-хладно и по-комфортно през горещите летни дни.